Кирил Акалски спасява. Продължава силното нападение. Наказателното поле е неутрализиран. В този етап, иначе пък никога до сега в своя гостуване в Хасково не са успявали да спечелят с повече от 2 гола разлика. Сега вече в 4-0 Антонио Аниете се разписва във втори план на след трето да весели. Прокара топката между краката на съперник, след това Антонио Аниете.
на сините фенове. Аниете за Прокаска, удар от... Продължава да владее. Сега Краев може да стреля. Прави го. Имаше там рикошет на меса на Михайлов. Но възможно все пак Левски да отбележи в този момент и това е гол. Десетки се случи в 15-та минута. Левски победе на Марик с попадение на Антонио Анието. Удар Краев през центъра. Удар от левия крак, който струва ми се рикошира и изненада малко на Михайлов. Той все пак изби топката. След това бавна реакция на Дубчийски. Обаче върна назад към Минев, който подава гол. Либанов с центрирането към Антонио. Аниете е право в ръцете на Николай Банков. Първоначално изпрати топката Аниете, но тя е във вратата. 1-1 Левски изравнява в 69-та минута. Ако е така, то това ще бъде 8-то му попадение в шампионата. Нямаше засада при това центриране. Да, гол за... И Пловдив трябваше да видим различната кадра в отбора на гостите. Като обаче сега трябва да мислят за защита. Долу го правят с закъснение. Прокаска. Наистина тогава имаше около 6000 зрители